Днес не откриваме просто изложба. Откриваме пространство. Пространство, в което границите между изкуствата се разминават, а преживяването става все по-важно от формата. Проектът събира в едно няколко свята – визуално изкуство, музика, дигитални технологии. Това не са отделни елементи, а части от едно общо преживяване, което се случва тук и сега. За нас е чест да представим Искрен Илиев. Артист, който не просто създава образи, а изгражда цели визуални вселени.